Oh!
teste, Vicky. Bravo, Micho. Dai, Dani. Влезь на внутрь, и назад. Какво направих? Thank you.
Ръски се не падна, ей! И да отивам на сянка. Миро, срещай! Дай, Миро, срещай, вики! Браво, Гоше! Добре, Гоше, браво! Браво, Миро, Миро, добре, добре, добре. Давай, нареждай. Нареждай, Мишо, гърба. Добре, браво, Марти. Марто, внимай, да ти гледай за гърба, за сен, зад него. Слизане, Марто, слизане! Абе, Мартине, покрие се сай тия! Е, Мартине, покрие се сай тия! Излизане! Абе, Марто, излизане! Е, Мартине! Дани, той ти влиза в засада, защо играеш с него? Той ти е в засада, не играеш с него. Търси, обръщай на фронта, Дани. Мишо! От тата каса. Да. Дай
Čao, stizaj! Thank you.
Miloš, jak ti igraješ, ve? I da nije što! Evo toka pasa. Demardo! Центра всички, да, на спринт! На спринт, да! Але, Мишо! Иди се обади на делегата. Баба ми. Там е делегата. Лачи си много уморен. Лачи много съм уморен. Марти, краката ли те болят? Що ви казваш, бе? Или ли имаш устата? Ти покри три засади, деца. Три засади покриваш. Теле се, обличи се, бе. Силяне.
А Иване! Иване! Отстъпи на линията на Радове! Ей! Пуф! Гоше! Сменят си местата с Попов! Давай бързо! Дорадо те искам, Гоше! Излизаме! Дай
Мишо, излез си в зоната, Мишо! Ивай, търпа си гледане! Е, Попов! Браво, бе. Боже, на тази скорост, дето е влезал, може и да го излъжи, може и всичко. Първо да е. Браво, Иване! Браво, Попов! Виде, виде!